Победител е Мартин Михайлов Средец. Да излизат Кан Али Търговище, Михаил Младенов, Илия Павлов. Това са извънредна категория тук, защото нямаше в тях, сме ги събрали в една категория. Победител Кан Али Търговище. Да излизат деца втора група: Денислав Димитров Силистра, Михаил Мирославов Мадарски конник Шумен. Да имат готовност трета категория: Калин Щеринов Руен срещу Кристиян Ванчев Варна. Давай, бе, дай, победителя ще го дадеш тук е готово. Да се готвят на БТПИХ. Илиян Ангелов Горна Ракоса, Жеко Алагенчев Средец да имат готовност за АТПИХ. Победител Мадарски конник Шумен Михаил Мирославов. Да излизат Калин Щерионов Руен, Кристиян Ванчев Варна. Да се готвят деца първа категория. Втора група деца първа категория да имат готовност: Аудин Аудинов, Илия Павлов, Илкан Матей Силистра. След тях Андрей Баринов Молдова и Исмаил Евтимов Средец. Победител Калоян Стаев Средец. Не си опъна крака! Не си опъна крака, няма тъж, бе!